Да, благодаря ви за коментарите, господин Султанов. Благодаря ви, наистина. Обаче сега ще трябва да прекъсна нашия разговор с минута, за да пожелая на нашите драги зрители от името на нашия спонсор Сок Queens и Кафе Либерте и от името на всички в студиото на БНТ весела Коледа, весели празници и честита Нова година! Хайде да изпием по една чаша Сок Куинс. Да. Заповядай. Да, благодаря. Вие гледате тази програма благодарение и на соковете Куинс. Не забравяйте, всяка неделя ви предлага дерби срещите на първенството, което няма равно на себе си. Футбол, който се играе само на едно място в света. Футбол за истински ценители. Невъзможното каучо. Преживяванията, които са ви нужни. Следващата неделя от 16 часа и 30 минути. Гореща линия. Въпросите, които искате да поставите. Гореща линия. Фактите, такива каквито са. На 5 октомври полковник Атанас Атанасов, директор на Националната служба за сигурност на горещата линия. Гореща линия. Вие гледате тази програма благодарение и на Кафе Либерте.